Автоматичната машина за запечатване на азотни консерви. Консервните и азотни пълнителни и затварящи кутии се експлоатират в затворено помещение, запазват запечатващия ефект. Съдържанието на остатъчен кислород е по-малко от 3 знак за процент, което ефективно удължава срока на годност на продукта и подобрява качеството на продукта. Автоматична линия с лазерен принтер за дата и флип машина. Машината за етикетиране на кутията сваля под налягане изработена от мек силиконов материал, който няма дръскотини по продукта и етикетът е здраво закрепен.